Телевизия Европа, Свободна зона. Продължаваме разговора с Антон Кутев, депутат от БСП, заместник председател на парламентарната група. Господин Кутев, какво трябва да очакваме от предстоящото заседание на Конгреса на БСП? Принципно той си има дневен ред. И в него влизат по принцип две важни точки. Едната от тях е платформата за европейските избори, и втората е визия за България. Въпросът е същината. То е ясно, че има дневен ред. Какво същината трябва да се съдържа в сърцевината на платформата? Тя, платформата, вече е написана и преследва само да бъде одобрена. Но разбира се, това, което трябва да съдържа, е нашата гледна точка спрямо европейските избори. Т.е. какви ще са основните тези, с които ще излезем на европейските избори. Това трябва да съдържа тази платформа, и тя в определена степен не съдържа. Смисъл, тя се... Между другото, има една невероятна динамика в рамките на Европейския съюз. Това, което е мислено и позиционирано като становища вчера, днес става анахронизъм, защото се случват събития. Например, договора между Германия и Франция. Трябва ли да бъде повод една лява партия като БСП, която освен това е излъчила председателя на партията на европейските социалисти, не просто да осмисли този договор, подписан вчера в Аахен, но и да формулира свои позиции? Примерно, БСП трябва ли да изрази подкрепа на такъв тип договор, или трябва да изрази опасения? БСП трябва да реагира. Друг въпрос е, че въпросът за бързината на реакцията също е политически въпрос. Т.е. дали реагираш на първи или на седмия ден, също е политически жест. БСП, не са реагирали БСП, сега? БСП, разбира се, трябва да реагира. Друг въпрос е, че това не е въпрос на платформата. Т.е. платформата е нещо, което съдържа много по-дълги послания, а другото са вече нещата като ежедневната реакция. Те затова съществуват щабове, които трябва да правят реакциите в кой определен момент какво да се каже. Платформата, според мен, е по-голям документ от това. Въпреки че самата среща е важна и тя определя до голяма степен Европа, една, две скорости, т.е. по какъв, къде ще се взимат решенията и как. Това безспорно е важно. Европа на една или на две скорости предопределя такъв договор между Франция и Германия? И със сигурност има значение. Те не го предопределя изцяло по-спробено, но има значение. Стъпка към какво е? Тя очевидно е, може би е стъпка към две скорости, стига да не се осъществи съответната реакция. А между другото, партията на Европейските социалисти през цялото време е реагирала срещу двете скорости. Това е ясно там, че има ясни послания в това отношение. И това е обща борба. Тя не е борба само на България. Тоест би трябвало да се реагира срещу опасностите, които потенциално крие такъв формат. Разбира се, друг е въпрос, пак казвам, каква трябва да е реакцията. Защото реакцията може да бъде остра, може да бъде дипломатична, може да бъде внимателна, може да бъде груба. Аз мисля, че БСП напоследък е малко по-груба, отколкото трябва. Защото в края на краищата към европейските партньори. Защото партньори в Европа не са само партията на европейските социалисти, на които сме членове, а и всички останали. Тоест, аз не смятам, че, как да го кажа, прекалено рязкото външно-политическо поведение е добро. Вътре в България можеш да бъдеш, да, наистина, тук хората са по-изнервени, някакси искат по-радикални действия, но когато тези вътрешни действия, които са радикални, ги пренесеш на външна сцена, те започват по някой път да звучат нелепо. И затова смятам, че трябва да се обмисля достатъчно добре. Нищо не ни кара да реагираме бързо, в смисъл, поне в момента. Не става дума за война, не става дума за действия, които се развият до 2 часа. Напротив, ние можем да обмислим, важното е реакцията ни да е адекватна. И най-важното за БСП, според мен, а и за България като цяло, е, че ние трябва да търсим съюзници, а не конфронтации. Ние трябва да намерим всички възможности, по които да намерим подкрепа и сред силните, и сред слабите в Европа, защитавайки собствения си интерес. Това е автентичното, според мен, национално отговорно поведение. Добре, не изглежда ли сега доста анахроничен и контрапродуктивен избор БСП да изрази предпочитание към политиките на Орбан и на Вишеградската група на фона на това, което наблюдаваме като развитие? Сега, аз не мога да приема... И което е отразено в платформата, която съдържа в така сбит вид точно това, което първо, е аз не мисля, че Вишеградската четворка и Орбан са, еднакви неща. Те не са. Те имат общо, но не са еднакви.
А още повече, че в края на краищата Орбан е автентично десен политик. Нито няма нищо общо на лява политика. Тогава, като е така, защо Корнелия Нинова изрази неприкрити симпатии и подкрепа за Орбан? Според мен, визия за България. Според мен, тя го прави, когато го е... Аз съм е чувал наистина да говори с уважение за Орбан, но тя го прави по-скоро от тази гледна точка, за която вече стана дума. От това разминаване между гражданите и елитите, да, в които гражданите не разпознават елитите си. В това отношение Орбан, независимо дали е популист или не, аз не съм най-добрият специалист по неговата политика, виждам това, което най-вероятно всички граждани по медиите, в това отношение той очевидно е намерил как да прекрачи тая граница. Той очевидно е намерил подхода към своите съграждани, така че те да му повярват независимо от политически си цвят. Предполагам, че пак се връщаме на това. Очевидно Корнелия Нинова се опитва да търси своите пътища към гражданите и аз изобщо не съм убеден, че тя няма да ги намери. Независимо от всичките предразсъдъци и критики, които получава от страни. Лидер на лява партия да общува по десен орбански начин с своите граждани. Не става дума за това. Става дума за това да чуваме какво искат гражданите и да направим това, което те искат, а не това, което ние ги убеждаваме с години. Те може защото да искат... в края на краищата, вижте, гражданите, тук има два примера. Един пример, който е ключов. И това е Брекзит. Защото камера на времето тръгна по пътя на това да обещае за спечели изборите, ще направи референдум. Според мен, предполагайки, че референдума ще бъде неуспешен. Направи референдума, той се окажа всъщност успешен и предизвика Брексита, с което според мен той се самоуби като политик и създаде куп проблеми на цяла Европа, включително Великобритания. Това е един от примерите, в които, когато тръгнеш по тая линия, какво искат гражданите, можеш да сбъркаш. И то да объркаш политически много здраво нещата. Но както виждате, Великобритания си се движи. Гражданите с референдум са казали това и една почтена политика на Великобритания е, че тя изпълнява това, което нейните граждани искат. Къде е границата между това да слушаш гражданите и да се противопоставиш? Това е големия въпрос на съвременната политика, според мен. И тъй като в България до сега, според мен, никой не го е правил или поне, айде да не казваме, да не дам определение на другите. Корнелия Нинова се опитва да направи това. Тя казва, за мен са важни гражданите, избирателите и аз правя това, което те искат. Докъде ще доведе това? Това може да доведе до успехи като на Орбан, може да доведе до провал на политиките. За сега аз не мога, аз не съм човека, който мога да го определя. Тоест, трябва да видим резултата. Които казват на БСП, станете си откровенно дясна популистка партия от орбански тип и Корнелия ще направи нищо това. Подобно. Нищо подобно. Какво? Не става дума за откровенно дясна, не става дума и за популистка партия. Става дума за това, че чуваме го са на граждани, се опитваме да го правим в рамките на платформата, която ние имаме. Което е също другото... темата и за санкциите, защото режима на Путин е крайно десен режим, режим под прям на... на триадата цар, религия, монархия, както твърдят неговите идеологи, и къде е мястото на една лява модерна партия ще, като БСП. Значи, тук имаше две теми, които засегнахте, които са различни. Едното е дали визия за България е десен. Изобщо не е десен. Във визия за България политиките реално са леви. Реални леви политики, разписани буквално една по една. Така че тезата, че това било десно, е абсолютно невярно. Вече отделно другия разговор е за Путин. Да, между другото, руското общество в момента е от най-дивите капиталистически общества, които можеш да срещнеш. Така че там това не става дума за лява подкрепа по някаква причина към Русия. Аз пак ви казвам, според мен става дума за български и европейски интерес. Защото Европа има нужда от суровините на Русия и има нужда от пазарите на Русия. И аз съм убеден, че ни нормални отношения между Европа и Русия ще доведат до повече благоденствие за европейските граждани. Аз съм убеден, че Европа става жертва в момента на едни евроатлантически отношения, в които по много причини тя е обвързана, със сигурност има много тежки последици още от Втората световна война насам, които обуславят тия действия на Европа. Но това не означава, че ние нямаме интерес. И българите и европейците имаме интерес от едни по-различни отношения с Русия, които да са взаимоизгодни. Между другото, БСП като лява партия, поздравихте ли Зоран Заев, който е лидер на лявото социал-демократически съюз на Македония за Преспанския договор, за промяната на македонската конституция? Сега, не чух поздрав. Не, там имаше няколко лични срещи, между другото. Не говоря поне поздрав две. След събитието. Ами ще ли, че срещи на Корнелия с Заев? Така че да, аз мисля, че това... Ама те не бяха след подписването не бяха след промяната на конституцията на Македония, а личните вижте, срещи бяха... Имате преди, че аз бях, когато ние решавахме как да подкрепиме договора с Македония и ние го подкрепихме единодушно. Не българския,
Преспанския договор говоря. Добре, де. Въпросът е, че цялата тази линия на евроинтеграция всъщност на Македония, с която да. Е свързан и Преспанския договор, защото той все пак разрешаваше въпроса за името, цялата тази линия е подкрепена от БСП изцяло. Така че там нямам съмнение за позицията на БСП. Да, добре, сега понеже имаме телефонна връзка с говорителя на СДСМ и депутат в Македонския парламент Костадин Костадинов, казваме му добър ден. На вас мога да благодаря. Господин Костадинов, усетихте ли твърда подкрепа от Българската социалистическа партия? Говоря на равнище партии за Преспанския договор, за политиката на европеизация на Македония. Кога отваряме едно така сериозно прашение за Македония, очекувахме и добихме поддръжка от България като сосед. Като държава. Това е същината, затова, що България ке биде още по-силна, ако донесе силен и интегриран сосед в Европската уния и НАТО. А на ниво партия, социалистическа партия, обадиха ли ви се, имахте ли контакти след като беше променена конституцията на Македония и след като Преспанския договор вече практически навлиза в финална фаза, предстои ратификация? Вероятно имало комуникация с нашата съседска партия от България. Много е нормално, ние като идеологски исти партии и сестрински партии да постои постоянна комуникация. Какво очаквате в гръцкия парламент да се случи? Имате ли притеснение? Очекуваме дека и в гръцкият парламент нашите колеги ги имаат пълни документи за ратификация на договорът от Преспа, затоа што како што кажат за България дека ќе биде по-силна, истото го мислам и за Гърция. И Гърция ќе биде по-сигурна и по-стабилна и ние ќе бидеме много по-прогресивни и перспективни како регион, доколку сите заедно се бориме и заеднички бидеме сите интегрирани во Европската унија и НАТО. Истото важи и ние имаме причка, знаеме дека България и Гърция беа нашиот најголем поддржувач за почнувањето на оно што значи ексесното со НАТО. Как стои въпроса с идентичността? След като Република Македония вече ще се нарича Република Северна Македония и след като Алексис Ципрас каза, това е гръцкия министър-председател, каза, че договор от Преспа разбира под македонско гражданство, а не националност. Оно што ние го тврдиме и оно што се аргументи со кои што ние добивме поддршка од две третини од пратениците во собранието, секако и поддршката изкажена од граѓаните од над 606.000 граѓани на референдумот, а тоа е дека конечно, точно е, отворивме емотивно, отворивме тешко прашање за особено за етничките македонци овде во Македонија, но со зачуван и гарантиран македонски идентитет, затоа што и покрај се остануваме македонци кои што ќе зборуваат македонски јазик, признаени од цел свет. Добре, ето това е големия и много интересен казус, който е добре да бъде дискутиран. Гърция казва, няма македонски етнически идентитет, а има граждани на Република Северна Македония. А вие влагате друго разбиране. Нашата конституција, секако и договорот од Преспа, доколку добро го погледнате, под државјанство пишува македонци слеш граѓани на Република Северна Македонија. Од тука е јасно дека нашиот идентитет е сочуван и конечно веруваме дека со ратификацијата во грчкиот парламент ќе биде признаени од Грција, а со тоа по нашата интеграција во Европската унија и НАТО ќе бидеме признаени од цел свет. Идентитетот е прашање на лично чувство и сметам дека тука никој не може нити да ти го одземе, нити да ти го додаде. Но од друга страна, нити пак ние сакаме некој да ни го оспорува нашиот идентитет, така што тоа се случуваше цели 27 години, дури траеше овој спор со Република Грција. Добре, но имате предвид идентитет етнически и национален или гражданство? Какво разбирате в Македония под македонски идентитет? Личното чувство,
да ние се декларираме како македонци, никој не може да ни го отземе. Дополнително, во делот на државјанство, јасно стои со спогодбата, секако и во нашата конституција, по устав, по конституционалните измени, дека државјанството ќе биде, еве повторувам, македонско слеш граѓани на Република Северна Македонија. Добре, говорите и за македонски език. Това също е един проблем, който е територия на полемика между българските филологически среди и тези в Македония. Според българските филологически експерти, македонски език е диалект на българския. Признавате ли македонски език за диалект на българския или го разглеждате като самостоятелен славянски език? Секако, македонскиот јазик се е самостарен јазик, кој што прилага на групата јужнословенски јазици. Не сум филолог, можат филолозите да дебатираат, да дискутираат околу таа тема, но ние имаме достигнат договор, ние градиме пријателски односи и со Бугарија, и со Грција, и со сите земји за интеграцијата во стратешките сојузи, најмокните стратешки сојузи, а тоа се Европската унија и НАТО. И очекувам дека таа поддршка нема да најде на никаков проблем. И след интеграцијата на Македонија в НАТО, а по-късно и в Европейския съюз, очаквате това да бъде официално признато и в тези международни организации идентичността македонски и езика като самостоятелен македонски? Много нормално. Добре, а предизвиква ли някакви опасения от разпад или дестабилизация на Македония полемиката около закона за езиците, който според албанската интерпретация поставя албански език като еднакво равноправен на цялата територия на Македония? Единствен службен язик во държавата, во меѓународните односи останува македонскиот язик. От тука со ништо, значи не станува збор за никаков распад на држава, нити па за двојазичност на целата територија на Република Македонија. Станува збор за реализација на концептот едно општество за сите, за кое што ние се залагавме уште во предизборијето, секако од кога формиравме влада и силно се вложивме во реализација на тој проект. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е мултиетничка како партија. Ние имаме и подпредседател албанец, ние имаме и министри и директори на агенции албанци. Од таа страна ви тврдам дека не станува збор за никаков распад на држава, туку напротив, конечно градење на силни меѓуетнички односи внатре во нашата држава, кои што и се суштински потребни на Македонија во еден ваков осетлив период. Сега да ви попитам също нещо много чувствително. Има смесена комисия според българо-македонския договор, която трябва да се занимава с проблеми на общата история. Как в Македония тълкувате понятието кражба на история, което България отправя като критика към учебниците в Македония и въобще към отношението в Скопие към историята? Аз не съм историчар. Знаеме колко е тешко да се дебатира историја, особено кога не сте историчари. Ќе оставиме тие да се ја вршат како експерти и како луѓе кои што целиот живот го посветили на историјата, да дебатираат. Но ние како држави и како политичари треба да ги оставиме историчарите да се ја вршат нивната работа, а ние да бидеме посветени во реализација на нашите платформи, во оно што ние сме го ветиле за по-добра иднина на граѓаните. Историјата мораме да ја почитуваме, не смееме да ја запоставиме, но сепак да гледаме напред кон иднината. Не смееме ниту ние, ниту граѓаните на Бугарија да видиме робови на историја, робови на историјата. Знаеме дека овде на Балканот голем дел од историјата се поклопува една со друга, но затоа треба да оставиме историчарите да се завршат нивната работа. Сега нещо, което е много важно. Историците са професионални учени специалисти. Обществата обаче обикновения човек има историческо съзнание като граждани, като гражданско общество, като познание. Според македонските граждани, македонския народ древен самостоятелен народ ли е?
Абсолютно. Ние, како от нашата независност, ние сме македонци, независен народ всекако. О, имате предвид от 91-ва година? От нашата независност всекако и пред това. Добре, а като казвам древен, имам предвид вековен. Вековен самостоятелен... Извинувам. Моля? Извинувам, мрежата се губи. Не, не. Дали разбирането е, че древен македонски народ означава самостоятелен народ от векове? Секако, дека македонският народ е независен народ, таков треба и да остане. Добре, аз благодаря на Костадин Костадинов, говорител на СДСМ, депутат в македонския парламент. Пожелавам успешно да дочакаме без проблеми и ратификацията на Преспанския договор, която предстои в Гърция. Дискусията започва днес. Гласуването се очаква да бъде утре, може би утре вечер, след което вече окончателно ще можем да се обръщаме към нашите съседи и приятели, като към граждани от Република Северна Македония. Благодаря ви!